приятели, след рекламите отново сме в студиото за в предаването Boom & Bust Show за икономика и финанси. Отново си говорим за поведенчески финанси, емоции и прочие. Много интересно, Влади, дали, и може би натам може да се насочи самия наш разговор, дали тълпата, инвестиционната общност има собствен разум, който е различен от индивидуалния разум. Тук ще питаме и нашите гости, дали има етапи, в които действително тълпата мисли сходно и всяко едно поведение, което се отклонява от нея, е усмивано и посочвано с пръст. Да, именно от тук нека да преминем към и разгледахме сериозните проблеми пред така наречения мейнстрим икономикс. Нека да погледнем решенията, които дават поведенческите финанси. И това, което каза Кузман, движението на масите, този стаден принцип и в крайна сметка презумпцията, че човек не е перфектен, следователно и решенията не са му перфектни. Фактически, какви са решенията, които поведенческите финанси дава, чисто като опит за прогнозиране на бъдещи събития? Да се върнем за секунда отново за ортодоксалната икономическа наука. Тя в момента се гради на теорията на Юджин Фама за ефективните пазари и на, най-общо казано, фон Нойман Моргенштерн за теория на полезността. Това, което Канеман и Тверски направиха с теория на перспективите, те обориха теория на полезността, не само чрез експериментални доказателства, но и чисто математически. Тоест, не трябва да се бърка, че поведенческите финанси не са описани с формули. Има достатъчно формули, достатъчно... Как може да се измери полезността? Има ли мерна единица за полезност? Нали това нещо строго индивидуално във всяка една ситуация за всеки един индивид? Именно тук се намесват. Това е един от фундаментите на поведенческите финанси, че всъщност функцията на стойността при поведенческите финанси е асиметрична, а не е симетрична, както при Нойман Моргенштерн. И тя е именно заради това, защото хората усещат по-болезнено загубата на, да кажем, две единици, на една единица, отколкото печалбата на една единица. От тук, ако влезем в чисто дилърските операции, за които говори колегата ни от Елана, аз бидейки повече от 10 години дилър, мога да кажа, че приемането на стоп лоса, който е сложен, и ако е сложен, това е окей, защото ограничава загубата, то е много по-болезнен, наистина е бил това. Много години съм го изпитвал, отколкото спечелването на два пъти по-голяма сума. Тъй, че поведенческите финанси са експериментална наука, която доказва и рационалното поведение на хората, и не само това. Книгата, която Дана Ариели издаде, един от най-известните бихевиористи в момента, от младите, с изключително интересна история. Той е израелец, който на 18 години, вследствие на атентат, има над 70... Ако не ме лъжи паметта, от Дюк Юниверсити. Той започва от Израел. Значи, там получава 70% изгаряния вследствие на атентат и прекарва 3 години в болница и изучава болката. Аз също се опитвам да изучавам болката. За щастие, тук дано няма такива атентати. Но той написа книга, според която и според него той се опитва да докаже, че ние сме не само ирационални, но ние сме прогнозируемо ирационални. И поради тази причина, ако ние можем да бъдем достатъчно добре калибрирани, т.е. какво означава калибриран? Ако ние вършим една и съща дейност в продължение или сходна дейност в продължение на дълги години, правим прогнози, които са основани на научна методология, научни методи и можем да ги проверим, то ние ще бъдем много по-малко ирационални, отколкото човека, който се занимава с конфекция или мода, иска да участва на финансовите пазари. Съгласен сте, господин Български? С кое от всички това? С това, което до сега коментирахме. Въобще, възможно ли е функционален анализ за реални хора, при положение, че в функционалния анализ в математиката трябва да имаш константа, а константа практически няма? Значи, нека да направим няколко крачки назад. В финансите, опита в финансите се упростят до такава степен, че всичко да зависи от един коефициент,
са довели до, до доста нещастие в финансовия бизнес. Когато изразяваме едно финансово взаимоотношение с една константа и две променливи, правейки 20 допускания, обезсмисляме финансовата наука, защото допусканията в голяма част от случаите са абсолютно нереалистични. Нали? Модела за оценка на капитала почти няма реалистично допускане в него. В този ред на мисли, пак се връщаме на темата за квантифицирането. Твърдо не всичко не може да бъде описано в нули единици, но това, което и Боян каза, то е много добре описано в книгата Predictably Irrational, в която наистина на база достатъчен наброй в годините емпирични изследвания е установено, че ние сме предсказуемо ирационални. И това, и ако искате, може да си направим и няколко експеримента по темата. Аз ще ви задам сега един въпрос на двамата. Няма да го задам на Боян, защото той знае отговора. Каква е пазарната капитализация на Microsoft? Повече от 69 милиарда или по-малко? Повече. Повече. Колко? Ами най-по мисля, че 500 милиарда на Microsoft. Абсолютно гадаем, ама не знам. Но е повече, според мен. Да, примерно 150. Ето. Значи, задавайки първия въпрос, аз ви вкарвам в една рамка. Ти излизаш от рамката, работейки с Apple. Той продължава да стои в рамката, която аз съм задал, 69 милиарда. Нищо общо. По данни от снощи, ако се не лъжа, Yahoo Finance е източника, 320 милиарда е пазарната, 230 милиарда, извинявам се, е пазарната капитализация на Microsoft. Тоест, аз подхождайки с един въпрос, който казвам, една цифра вече ви вкарвам в една рамка да мислите и вашия мозък доказано предварително, аз очаквам, че вие ще направите апроксимация с 69 милиарда. Нещо, което всеки един от нашите мозъци работи по този начин. Тоест, и се търси относителността, свързана със сравнение с други параметри. Параметър, който в случая ви е най-близък и в който паметта ви е запаметен най-скоро. С който може да се сложи горна граница, примерно, и да се търси някакво. Правени са доста по-шантави експерименти в това отношение и действително това приближаване към последната близка до мозъка на човека стойност се затвърждава. Връщайки се обаче на една тема, която няколко пъти повдигнахме, това е стадното поведение, душата на стадото. Да. То си има в поведенческите финанси описано такова, как да кажа, предубеждение или състояние, байас, в който съществува на база на абсолютно резонно влияние на действие на мозъка. Доказано е, че социалната изолация, социалното отстраняване на един човек от социума, напъждането му от социума е достатъчно, се обработва от мозъка толкова силно, колкото и физическата болка. За да може човек да бъде трезв инвеститор и да не върви с стадото, той трябва да е мазохист физически, реално трябва да е мазохист. Трябва в този може контекст, да... примерно, големи институционални инвеститори само и само да не се отклонят от мейнстрима и за да не бъдат обвинени в после, че са пропилели парите, които са им доверени, следват като стадо буквално тренда и в един момент се оказва, че всички се сриват, само защото са последвали някаква погрешна стратегия. Да речем, са инвестирали в гръцки държавни облигации или ипотечни облигации в САЩ 2005-2006 година. Кейнс има, ако се не лъжа, той беше един много хубав изказ по въпроса. Той казва, че човешки опит ни учи да бъдем, че това да се провалим конвенционално няма нищо лошо за сметка на това да успеем по неконвенционален път. Нека да видим и последната, трета част от интервюто с Митко Георгиев, след което отново се връщаме в студиото. В настоящите икономически условия каква е ролята на количествените улеснения? Те панацея ли са или пък напротив? Още по-голямо задълбочаване на проблемите? Отговорът е много лесен. В краткосрочен план те имат много добър ефект. Тоест, печатането на пари, поддържането на изключително ниски дългосрочни лихвени проценти и краткосрочни, разбира се, спомага за краткосрочния растеж на икономиката. Точно това се случва и в щатите, между другото. Щатите ще регистрират около 3% растеж през следващата година,
след изобщо глобалният растеж след три поредни години на намаление на степента на растеж, сега се очаква увеличение от 2,7% на 3% и след това 3,4% през 2014 година, а този растеж е подпомаган почти изцяло от количествените улеснения. Тоест, накратко казано, в краткосрочен план те имат много добър ефект, но в дългосрочен план те намаляват дългосрочния икономически растеж поради факта, че икономиката се приспособява към по-лесния начин, без да се правят ограничения на разходите. Какво беше движението на капиталовите пазари и кои бяха основните двигатели там? Пазарите бяха достатъчно волатилни през изтеклата година. Аз не бих казал, че е имало някакви крайни сътресения. Със сигурност бяха много по-спокойни в сравнение с 2008 и 2009 година. Може би новината на годината е поскъпващия долар, въпреки че и той и този тренд не се запази през цялата година. Но като цяло през последните години имаме дългосрочен тренд на обръщане и възстановяване на щатския долар. Индексите, много приятно впечатление прави, че щатските индекси отбелязоха много добри ръстове и щатските индекси се намират на едва 7% от върховете си от 2007 година. Нещо, което е особено впечатляващо на фона на българския пазар, който е на 80% от ръста си. Тоест 80% по-нисък е българския индекс в сравнение с 2007 година. Така че глобалните пазари се възстановяват, подхранвани от количествените улеснения и най-вероятно това ще продължи и през следващата година. Кои активи имат най-голям потенциал и защо? Колкото повече пари се печатат, толкова по-голям потенциал ще имат акциите, златото, изобщо суровините. Суровините се очертават като един много добър актив в дългосрочен план за инвестиция, защото не че там не може да има спадове и те се случват, но обикновено те са временни. Един много интересен актив, който не се търгува на финансовите пазари, но става все по-интересен, дори в България, е земеделската земя. На практика, тя, както някой беше казал, тя вече не се произвежда, така че купувайте я. Това се наблюдава и в Бразилия, и в Украина, и изобщо в много страни по света, така че компаниите, ориентирани към покупка на земеделска земя, ще бъдат предпочитан актив и през следващата година и те са предпочитани дори от консервативните инвеститори, които имат по-ниски очаквания за глобалния растеж. Очертахте основните тенденции за 2013 година, но все пак има ли проблеми и перспективи, които забравихме да споменем? Проблеми има колкото искаме, за съжаление. Основните рискове пред глобалния растеж са няколко. На първо място това е, пак казах, така лошия сценарий за multiple exit на страни от еврозоната, който е малко вероятен. Другият негативен сценарий е свързан с така твърдо приземяване в Китай или така рязко намаляване на икономическия растеж там, който традиционно е над 8% всяка година. Изобщо Китай е една много голяма въпросителна на пазарите, но все повече се наблюдават сигнали за възстановяване на пазара на жилища там. Така че и този негативен сценарий е по-скоро малко вероятен. Другият риск пред глобалната икономика, и то много сериозен, е така нареченият fiscal cliff в щатите. Тоест, възможността щатите да продължат да задлъжняват е законово ограничена там. И ако те не направят компромис, автоматично от следващата година ще влезнат нови данъчни закони, които значително увеличават данъците и намаляват държавните разходи, което ще подобри бюджетния дефицит, но ще окаже пагубен ефект върху растежа както в щатите, така и в света. Ако това се случи, със сигурност ще има рецесия в щатите, но както не веднъж са показвали, така политиците там успяват в последния момент да намерят така наречения желан компромис. Още повече, че този компромис ще им донесе краткосрочни позитиви, което за тях е важно. Така че аз не очаквам да има проблеми от тази насока. Преди малко завършихме с цитат на господин Български на Уорд Кейнс.
който също така има един много известен цитат, че пазарите най-общо казано са движени от животинския дух, именно страхът и очността от една страна. Любопитно ми е нашите гости какво мислят и през призмата на поведенските финанси, дали държавата трябва да се намесва, за да контрира тези нерационалности на пазара и на пазарните играчи. Да, дали има този капацитет най-малко. Как може да се случи, да? Значи, аз съм привърженик на свободния пазар и това автоматично елиминира възможността държавата да се намесва съществено по някакъв начин върху пазара, а тотално изключвам монетарни и фискални подходи в това отношение. Особено покритие на фискални грешки с монетарни инструменти. Да, каквото ставаме с... Ако хората са нерационални, ако пазарите играчи са национални, държавата не е ли съставена от хора, не е ли и тя в крайна сметка не е рационална, господин Иванчев? Държавата не е фикция. Държавата е съставена от административен капацитет, който представлява живи хора. И то хора, които по презумпция не би следвало да са девиантни, въпреки че политиците в определен момент, според някои психиатри и психолози, показват девиантно поведение, не ирационално, наистина девиантно. Тъй, че държавата като регулатор също е подвластна на ирационалното поведение. С тази разлика, че когато става въпрос за взимане на решения от централни банки и Министерство на финансите, там би следвало тези решения да са взети от съвкупност от хора, които са по-добре калибрирани от тези, които не се занимават с банкова регулация или фискална регулация. Но там може би отговорността се размива, защото един индивид, когато взима решения, той си трябва да си даде сметка, че има дадени рискови нива, докато при политическия конструкт, ако така мога да го наречем, политиците, взимащи решения, знаят, че пряко отговорността не пада върху тях, защото те са един така обществена институция и може би именно това пречи за стремеж за най-ефективното решение. Или пък създава предпоставки за стадно поведение в управляващите органи. Абсолютно. Да, защото ние говорим за консумеризъм, за свръхпотребление, за надуване на балони и всеки иска да има по 5 имота и прочие, обаче причината също може и някои повече по-фундаментално настроени анализатори твърдят, че е точно защото е евтин кредит, точно защото парите са предоставени абсолютно на всеки, а това е действие на реални хора на Централната банка. Категорично не съм съгласен, че евтиният кредит предизвиква консумеризма, защото в крайна сметка никой не е заставил един конкретен индивид с пистолет до главата да отиде в банката да си вземе ипотечен кредит. Ако нямате пари, как може да потребявате толкова много? А ако те са евтини и може да потребявате, склонността човек да потребява естествено. Значи, но въпросът е, че парите са на разположение. Значи тук става въпрос за рационално или ирационално поведение. Това са добре изследвани склонности, които, да кажем, една от тях е липса на self-control. Тоест, един студент, вместо да положи усилия 5 дена преди изпита при мен. При мен има голям вероятност дори да е учил да получи двойка, но вместо 5 дена преди изпита да учи, той прави 5 дена купони и след това се явява 3 пъти или 4 пъти. Вие ще го обвините ли, че той използвал пиштовите, за да изкара всички скица при вас? Всички пиштови аз ги хващам и ги документирам, снимам. Не, всички ги хващам. Тоест, липсата на самоконтрол не може да бъде някакси извинена с това, че кредитът е ефтин. Всеки един трябва... Всеки един от нас трябва да мисли. Бих казал, че тук вече има наслагване веднага на две склонности. Първо, липса на самоконтрол. Второ, имаме и ментал акаунтинг, т.е. ментално счетоводство, защото по някой път хората, да кажем, когато получат бонус в края на годината от примерно 10 000 единици, те го приемат като нещо извънредно и отиват да го похарчат, вместо да бъде купена за страховка живот или да бъде спестено. Това вече не може да се обясни от евтиния кредит или от това, че на всеки ъгъл ме бомбардират с реклама. Аз съм този, който решава и аз трябва да се обвина себе си за това, че съм виновен или невинен спрямо рационално или рационално решение. Иначе науката за пазаруване, маркетинг и реклама, тя се стреми да ме тласне, аз да съм по-импулсивен и да харча повече пари. Но аз трябва да бъда силен, т.е. всеки един от нас
за да противодейства. При обесценка, само една вметка, при обесценка на долара 70% от 70-та година насам няма как да спестяваш, поне според мен лично няма как ти да си стимулиран да спестяваш при положение, че спестяваните се обесценят постоянно. Това е един стимул и мисля, че тук не може да бъде отречен. Обесценката на долара не може да се разглежда пасивно. Ако парите са сложени в буркани или закопани, те наистина се обесценяват. Напротив, но ако бъдат по-ценни, защото има дефлация и парите са по-силно. Но ако бъдат инвестирани, парите носят. Не всяка инвестиция в тухли и бетон в крайна сметка се увеличила толкова, колкото би се увеличил дохода, от който е средностатистически от 29-та година до 2005-та. За large caps на портфелите, говоря за Америка, 100% в акциите носят някъде около 10,5% на година, в small caps около 11,5%. Това е статистиката. И че отново тук говорим и за миопичност, и за ирационалност. Аз до голяма степен съм склонен да се съглася с това, което казва Боян. Самоконтрола е едно от типичните отклонения на всички нормални хора. Ако се замислите в контекста на едно застаряващо население, снощи имаше много така сериозен репортаж по телевизия по темата. Вижте, взаимоотношенията между капиталите в човешкия живот е много проста. Човешкият капитал се износва с годините. През това време, ако ние не трупаме някакъв вид финансов капитал, вместо да се предоверяваме на пенсионната система, а не го правим сами, реално в края на нашия живот нашия капитал ще бъде много нисък, общия човешкия финансов. Той е един портфел от човешкия финансов капитал. Когато напреднем с възрастта, вероятността да имаме сила да произвеждаме повече финансов капитал намалява. Както и натрупването на този финансов капитал намалява, поради простата причина, че ни остава все по-малко живот. В този ред на мисли самоконтрол, за който говори Боян, е изключително важен в наши дни. И ние трябва да си създадем умението да заделяме средства и да инвестираме тези средства за напред във времето и да създаваме така наречения финансов капитал. Да, в крайна сметка, примерно ние тук не сме теглили кредит и не сме купували жилища, поне за вас двамата не знам, но ние с Кузман не сме. Така че да, наистина от гледна точка на абсолютно всеки носи точно това е отговорността за своите действия. Въпросът е може би там, че много странични стимули, именно свързани с маркетинга, именно с това, че тези кредити, тези инструменти, ипотеки и така нататък бяха гарантирани именно от държавата, бяха слагани различни гаранции, високи рейтинги, относителното решение, свързано с съседите, също много влияе, така че наистина вътрешната така мотивация като цяло, self-контрола е много важен, но в една такава атмосфера е доста труден. Именно тук може би е един такъв метод като поведенческите финанси е много важен именно за обясняване на тези процеси, защото в класическата икономика тези процеси остават доста скрити. Аз мисля, че това, което очертахте е изключително важно. Тоест, това, което аз си мисля и по някакъв начин се опитвам да го докажа, ще видим какво ще излезе, е, че с времето качеството на икономическите процеси се променя. Тоест, ако парите, да кажем, от началото на класиците са били, най-общо казано, пари с трите функции, които ние всички знаем, и те са били средството, с което да се закупят предметите, от които зависи нашия живот. След това, навлизайки в периода на консумеризъм, те вече не измерват стойността, от която се нуждаем, за да живеем. Оттам насетне, след като е променено това качество на парите, или както аз го наричам в една студия, която публикувах миналата година, постмъни, няма как ние да не приложим различната качествена икономическа наука, която се казва поведенчески финанси. Именно, може би, тя се опитва да обясни в момента промененото качество на икономическите отношения. Те вече не са количествени, защото качеството е различно. И тук, ако се върнем към въпросните грудки, първата борсова криза в Холандия. 1936-та в Холандия.
не ви ли е правило впечатление или не сте ли се замислили, че всяка една криза, която идва икономическа, тя е, освен икономически, тя е и културологично обяснена. Тя е културологично обусловена, защото веднъж е за грудки, веднъж е петролна, суровинна, веднъж е на subprime mortgages, преди това беше .com, след това имаме задълженията на Европа и така нататък. Винаги има свърхпредлагане на кредит, обаче това е нещо, което в историята забелязва като отличителна черта. Последни думи, господин Български, с които да завършим, може би една препратка към български капитал в пазар, без да го коментираме в детайли, наистина е депресиран, но чрез поведенските финанси, кога да очакваме отново хората да превъзмогнат проблемите, които останаха 2008 година, се върнат обратно да инвестират на родния капитал в пазар? Значи, ние днес няколко пъти засегнахме темата за прогнозите. Лаудза е казал, че тези, които имат познания, не правят прогнози, а тези, които правят прогнози, нямат познания. А изследвания в наши дни си показали, че хората, които правят прогнози, са най-самоуверените хора и съответно допускат най-много поведенчески грешки при инвестирането. С което тоест, да, се надявам ви отговорих на въпроса. Трябваше да е какво трябва да се случи, за да се върнат, но минаваме нататък. Може би да добавя към това, което каза Георги. Значи, той загадна една от най-важните теми, една от най-важните склонности – свръхувереност. Да. Хората имат склонност към свръхувереност и тя е пагубна. Правих едно изследване на 6 годишен период на сделки на Българска фондова борса през един от най-големите инвестиционни посредници. Тя обхваща 400 000 сделки и 1 300 000 ордери, които са подадени. Изводите потвърждават, както и в Америка, че мъжете са по-самоуверени, свръхуверени, отколкото жените. И мъжете правят 59 сделки средно в България, жените 29. Това е свързано с какво? С трансакционни разходи. Всяко едно влизане и излизане от пазара има трансакционен разход. В крайна сметка, когато се довърши това изследване, най-вероятно ще се окаже, че жените имат леко по-добри показатели като средна доходност нетна от мъжете, именно защото трейдват по-малко. Но разбира ви, че не искате да правите прогноза, никой не е историк на бъдещето. Влади, днес ти имаш честа и отговорността да ни представиш нашата следваща тема. Да, наистина нашата следваща тема ще е доста интересна. Тя ще е свързана и с тази. Тя ще е посветена на личните финанси. Какви са рисковете за управлението на личните финанси, бюджетирането като цяло, как в тези турбулентни времена може да се прогнозират личния бюджет през призмата на най-различни методи. Мисля, че ще е доста полезно за нашите зрители. Чудесен плавен преход правим от днешната тема за поведенските финанси към личните финанси. Как да бюджетираме и да управляваме разходите си така, че в крайна сметка да постигнем финансова независимост. Приятели, точно след една седмица в 21 часа по телевизия Радио България Бумен Бъст. Очакваме ви.